стало ли? Да. По погрешка малко спрях видеото, ма го пуснах отново. Еми, нямаме трети човек да ни снима и двамата. Иначе бихме... Но защо да не направя аз един монтаж? Я да видим какво се вижда. Така, вече се намираме на центъра. Това е читалище Димитър Благоев. 25-та година е основано туристически информационен център и в момента наблюдаваме кметство Добринище. Добринище Таун Хол. Цветя, цветя, цветя. Нека да чувам и един фонтан зад мен. Ще видим и фонтана след малко. Усещам, че и той не е за изпускане. Ето го, много голямо хоро. Всяка събота от 19 часа, юли, август и септември. Добринишко лято, ето това става тук на площада. Всяка събота. Да, и цветя на балконите. Много. И сега ще отидем да видим фонтана, който се чува. И виждам една огромна мраморна топка се върти отгоре. Много интересна работа. Това е топката. Ето е топката, ето е луната. Ето е луната. Това е луната. Добре. Тук даже има и пейки. За по-възрастните хора, като нас, да седнат, да гледат хората. И сега хотела търсим. А, ето го хотела. И под хотела имаме банкомат. Който ще си изтегли малко парички. Българите сме дали много на света. Киселото мляко. Доктор Стамен Григоров, българин. Компютърът. Джон Атанасов. Електронният часовник. Да. Най-далечната планета, професор Димитър, с фотокопирната техника, академик Георги Наджаков. Българският фолклор, Валя Балканска, Дъглас DC-3 и Асен Йорданов. Въздушната възглавница, Асен Йорданов. Телефонният секретар, Асен Йорданов. Хапчето антибебе, Карл Джераси. Двигателите на модула Орел, доктор инженер Иван Ночев, първата жена пилот на боен самолет Райна Касатова, космическа храна, академик Цветан Цветков,
6-ти сърдечен тон, професор доктор Иван Митов. Лекарство от кукича, професор доктор Димитър Паско. Скоростната кутия, Румен Антон. Първото света, антилъжи, инженер Юрий Марков. Говореща книга за слепи, Лъчезар Цветанов. Революция в превода, инженер Койчо Митов. Повелителят на атома, професор доктор Кръстю Христов. Съвършенстване на бутилата на парната машина, Никола Стефанович Тошкович. Прабългарският календар. Световен рекорд на 100 метра с препятствия от Данка Долкова. Статуята на Леонардо да Винчи, Асен Никол. Рекорд в художествената гимнастика, Мария Гигова и Мария Петрова. 209 см на Стефка Костадинова. 1497 победи. Дончо Колин Данев, Данколов. Идеите за ООН е Никола Димков. Никола Димков, тук долу пише. Опакованият Райхстаг Христо Явашев, българин и съпругата му Жан. Да. Сюрреализъм, Жорж Пападов. Матрицата, Йоги Буршуков. Евролунета. Най-младият член на Световната организация за слънчева енергия, Тодор Намчев. Най-добрият студент, Йордан Кацаров. Българските математици. Графово зелената рокля, дизайнерът Илиана Рикец. Кирилица. Таблет за незрящи, голям успех на българи, Кристина Цветанова и Слави Славеев. Това са 38 неща. Слави Славеев. И тук интересни... има интересни неща. Аз няма да ги чета, ако някой иска да ги прочете, просто ще направи стоп на екрана и ще ги прочете. България е единствената страна в Европа, запазила името си до днес. Така, е, малко интересни факти и... И продължаваме нашата разходка. 28, 24 градуса. Перфектно време за разходка. Сега предлагаме да направим едно, да видим на снежето роднините къде живеят. Да минем по край църквата Свети Апостоли. Свети Петър и Павел. Добре. На тази игра съм много добър. Но предлагаме днеска да допуснем. Да. Трябва да снабдим, ама те. Как се казваше? Въздушния хокей. Как се казваше, когато на Келнера дадеш бакшиша, отиде тази вечер за, да за храна. Но ще намерим. Защото много хора са ми хвърлили ръкавицата. Ето плодове има тук. Сега ще видим какви плодове се продават в Добринище. Плодове. Значи това са на ябълки ли ми прилича? Не, или е нещо като портокал. По-скоро портокали, чушки. Е, там има някакви грейпфрути, домати, краставици, сливи. Да. Това и грозди има някакво. Това е положението. Ама това е нищо, това е помия. Улица Търговска, да. И това е тук къщата на... Кой? Това са тук всъщност хората от Добринище. Родата. На майката на Снежето. Рибата в чели. Тяхната майка и моите баба са били сестри. Да, тяхната майка. Или шест сестри. Са сестри, шест сестри са били.
като едната е била тук. Едната е. Добри неща. Катетка, а другите къде са били? Едната е майката на Леля Роса. Да. Едната е майката на един батко Илия. Почина, за съжаление. Едната е Пита Доста. Е, това е къщата. Това е къщата и тук отдолу имаше и магазин. Направен е ремонт, много добре изглежда. Не беше така. Има изолация, много добре. Насякъде, насякъде има дограма. Браво. И в момента виждаме църквата. Сега ще минем пред нея. Минем пред нея. Ето, ето всъщност от долу от чешмата или от минералния плаж, е по тази улица се вървим. Да. Това е двора на църквата. Ремонтът е приключил, всичко е 6 пътя. Тук предишни години, като сме идвали, тук беше в ремонт, но сега в момента, да, е тук пише нещо, проектът е финансиран. Църквата е ремонтирана по проект на Европейския съюз, така че все пак Европейския съюз е дал нещо на света, в частност на България. Изглежда много добре. Да. Много добре изглежда. Миналата година имаше едни щърки тук отгоре. Сега не знам дали ще са тук. Можем ли да пинем водичка? Една хубава пиринска водичка. Ето. Точно пред църквата сме. О, студена. Много студена. Много студена и хубава. Ето. Виж, часовника горе е верен. 10:30. Часовника е верен. Показва 10:30. Да, и луната се е блещила пред. И сме на път да се прибираме, да почиваме, защото утре чака пак плаж, защото той си е изтощителен. Ето я, ето я кулата. Да. Една снимка на кулата. Добре. Горната махала. Или долната, как се води? Сигурно е горната. Сигурно е горната. Усеща се лек ветрец, но те казват, че утре времето ще се влушава много. Всъщност аз съм пуснал осветление. Няма смисъл да го пускам това осветление. Тоест за близка. Къща, където виждаме, това са пак роднини на Снежето. Идвали сме на сватба тук. Сега ще видим реката и ще преустановим видеото, защото стича времето. Ето това е къщата. Това е къщата. И това е моста на реката. Малко по-нагоре
се намира нашата квартира.